За една победа, стигате толкова. Не съм. Първата. Мартин ме би. Първата не беше победа, той изтърва старт. Него си е проблема. Ето това не е победа. Размазан. Но трябва да настроим. Ето го на него. Пада от голфове, пада. Голф тройки пада. Тъжен съм. Още ли ще се пуска? А? Трябва да го видим това турбо. Върви ли? Не ми се търва повече. Не дай да го гасиш така, бе. Що ли? Загрява ли? Мой 5 пълна инжекция с 16-те ме би, бе. Защо? Силен е. Защото неговата витък е сгъстена. Кой бе, синята ли? Синята ли? Не знам. А това BMW? Много ли е силно? Трябва да настроим. Опа, полицай.